Близо 4 часа линейка с пациент с COVID-19 се наложи да обикаля столичните болници. Наш екип беше с дежурните медици от спешна помощ. Може да имаш дефицит на легла, може да имаш дефицити на кадри. Най-важното е, че има дефицит на система. Вечерен час за всички заведения в София, Пловдив и Благоевград. В 23.30 ще затварят ресторанти и барове в столицата, а в Благоевград още в 21. Ние работим на ръба на оцеляването от доста дълго време и това ще ни довърши. Всички заведения, един час, който да е приемлив. Мощен трус с магнитуд 7 по Рихтер разлюля части на Гърция и Турция. Има жертви и над 700 ранени. Как земетресението беше усетено у нас? След Народния ще бъдат ли затваряни и други театри? На този етап няма хипотетика да бъде затварено. Още повече, че ние в... държа да го кажа на нашите зрители, екипите на театрите показват, че театрите са едни от най-безопасните места за събиране на публика, на хора, на едно место. Петък, час преди полунощ, това са късните новини по света и у нас. Добър вечер! COVID-кризата продължава да се задълбочава и у нас, и в Европа. Броят на положителните тестове отбелязва рекорд и днес, а голяма част от заразените търсят спешна помощ при проблем. В резултат, системата е претоварена, лекарите на ръба, а свободните линейки все по-дефицитни. Наш екип реши да провери как работят спешните медици. Мария Костова и Михаил Врабчев разказват. Нощното дежурство на доктор Лонд започва с сигнал за COVID. Предпазните костюми се обличат и линейката тръгва към адреса. Вчера бяхме на абсолютно същия адрес, на абсолютно същия... Продължава се положение. Ама той е направил гърч ли какво? Не, точно гърч не е, но вече не може да диша. Чакай. Разбрах, идвам. 15 минути по-късно доктор Лонд се свързва с координационния център. Причината – пациентът е с тежък стомашен проблем и не може сам да приема предписаните му лекарства. Състоянието му е стабилно, но поради няколко причини е по-добре да продължим чрез хоспитализация лечение. Четвърта градска каре. Така екипът се озовава пред болницата, където му се налага да чака цели 25 минути. Ето кой ни посреща? Какво става? Двамата най-големи специалисти – санитарката и пазача. Пушейки с маска под носа и под устата, дежурен няма. През това време пациента седи в линейката, да. По принцип може да имаш дефицит на легла, може да имаш дефицити на кадри, а най-важното е, че има дефицит на система. Дежурният лекар в болницата накрая се появява. Току-що ми се обади шефа, трябвало да има от координационния център документ. Точно, координационния център, нямам документ, те ми изпратиха тук положителен ПСР. Казаха без това да не приемам. Нямам. Дайте да говоря, шеф. Разбира се. Аз карам един пациент, който е с положителен PCR за COVID. Аз съм говорил с координационния център по телефона, защото той си е доказан COVID. Колега, вижте, той има положителен PCR, той си е карантиниран. Това, че не е изпринтирано, това нищо не значи. Вече много неща не са на хартия. След административния следва и медицински спор. Колега, не ме разбирайте. Няма дихателна недостатъчност, няма сърдечна недостатъчност и го хоспитализираме. Няма клинични прояви, налагащи да го хоспитализираме така, както вие го описате. А вие имате ли вас служител, който го прегледа този човек, а? Да, бе, аз говоря по телефона на този служител. Чух, сега ще ви дам фиш. Само да го гледна и аз. Сложете си маската, добре. Минали са повече от 2 часа от пристигането на линейката. Пациентът все още е вътре, а спешният медик трябва да му каже, че хоспитализацията е отказана. Ще трябва да се прибереме. Отказват. Не, това е безумие, наистина. Ето, е за това става на въпрос. 5 минути по-късно дежурният лекар отново е на тротуара. Аз на своя глава решавам да вземем болния тука. 40 и колко години работя, не съм съгласна. Добре. Да върна болен. Добре, бих ви стиснал ръката, но ми е мръсна. Аз съм пироговска докторка. Добре. И скоро работя в тая болница. Айде, сега ще си напиша фиша и ще свалим пациента. В крайна сметка ще те приемат. Айде, бе.
А добре, защо си тук в България? Днес е последният ми работен ден. От другия месец съм на работа в Щутгарт. Още за проблемите, пред които се изправят лекари и пациенти в условията на пандемия, гледайте тази неделя в Денят започва с Георги Любенов. Вечерен час е и за дневните заведения. Въвеждат в няколко града София, Пловдив и Благоевград. В София и Пловдив те трябва да затварят в 23.30, а в Благоевград още в 21 часа. В столицата вече обаче нощни заведения продължават да работят въпреки забраната. Управителите на тези нощни заведения ще бъдат санкционирани. Новите случаи на заразени с COVID-19 са близо 2700 само в София през последното денонощие. Те са повече от 1000. През последните десетина дни, заради високия брой на заразените в Благоевград и региона, все по-малко хора избират да отидат на ресторант, заведение за хранене или бар. В този ресторант, в един от големите квартали на областния град, само за седмица клиентите са намалели с близо 70%. Мярката до 9 часа напълно ще ни довърши. Ние работиме на ръба на оцеляването от доста дълго време и това ще ни довърши. Категорично ще се стигне до намаляне на персонала, до намаляне на работната заплата, макар че то вече няма накъде. Ние сме се свили до безобразие. В Пловдив общината реши да наложи краен час на работата за ресторанти и кафенета до 23.30 часа. Ивайло Цанков е собственик на бирария в града и има шестима работници. Казва, че оборотът през последната седмица е паднал рязко и според него въведените мерки към ресторантьорския бизнес са дискриминативни. Няма как един бизнес да не причинява повече болни, а друг бизнес да причинява повече болни. Ако те решат да не затворят, трябва от някъде да компенсират това, че не затварят. А адекватни мерки по тая тема също няма. В столицата щабът реши заведенията да работят до 23.30 часа. Кметът Йорданка Фандъкова беше категорична, че за момента детските градини и училища в начален етап няма да бъдат затварени. Всички заведения, един час, който да е приемлив, така че да могат ресторантите да работят заведенията, които могат да осигурят необходимата дистанция, знаете, 1,50 между столовете, съответно 3 квадратни метра на човек. Дали ще има нови рестрикции спрямо заведенията и ще се стигне ли до пълното им затваряне, предстои да разберем. COVID и политика. Лидерът на БСП Корнелия Нинова е била приета във ВМА след положителен тест за COVID-19. В профила си във Фейсбук тя написа, че е добре и призова: бъдете внимателни и се пазете. А премиерът Бойко Борисов обяви в социалната мрежа, че е разпоредил да се засили контролът върху карантинираните. Той напомня, че ако всички контактни лица си стоят по домовете и не излизат, ще се спре заразяването. Искам всеки един човек, всеки един бизнес да бъдат обгрижени, заявява Борисов. По думите му, социално-икономическият живот у нас трябва да продължи максимално пълноценно в условията на пандемия. Инцидент от тази вечер. 70-годишен русенец оцеля по чудо, след като къщата му се срути при взрив на газова бутилка. Триетажната къща в вилна зона лесопарка край Руса рухва пред очите на съседка. Тя веднага е подала сигнал на телефон 112. Пожарникарите открили възрастния мъж, затрупан под отломките на дома си. За да го извадят, се е наложило да разрежат покривната конструкция. Пострадалият е настанен в болница, без опасност за живота. Огнеборците са изнесли от къщата 3 газови бутилки, които по всяка вероятност са причина за взрива. Към водещата тема от Балканите, трусът в Гърция и Турция. 7 по Рихтер, с епицентър в Егейско море, удари турската провинция Измир малко преди 14 часа българско време. До момента се съобщава за 19 жертви, 17 в Турция и 2 в Гърция, както и за над 700 ранени. Все още се издирват хора под развалините на паднали сгради в Измир. Към този момент информация за пострадали български граждани няма, съобщиха от външното ни министерство. Трусът обаче беше усетен и у нас. Мощното земетресение срути сгради в турския егейски град Измир и предизвика паника сред хората, макар в този район да са свикнали на трусове. Помислих, че земята се разбива. В такъв момент само гледаш как да избягаш навън. Всичко се срути. За щастие, нашата сграда не е засегната. В цялата провинция са рухнали поне 20 сгради. Изпод отломките са извадени десетки хора. Радостни вълнения в тревогата предизвикаха сцени като спасяването на това момиче. Трусът, чийто епицентър е на 30 км от турския бряг,
вдигна вълни цунами. По някои улици на Измир водата повлече отломки и предмети от разрушените сгради. В ход е мащабна спасителна операция с участието на десетки машини и близо 200 души. Турският червен полумесец организира мобилни кухни за бедстващи хора. Морски вълни заляха улици и на гръцкия остров Самос. Жителите бяха призовани да стоят далеч от брега. На острова има по-малко щети, главно рухнали стени. За жалост, под една от тях са открити телата на двама юноши, момче и момиче. Те се връщали от училище, когато ударило земетресението. То беше усетено и на други места в Гърция, дори в Атина, на 300 км от епицентъра. Трусът в 13 часа и 51 минути българско време беше усетен и в наши градове. В Бургас тресна някои обитатели на кварталите Славейков и Лазур. Полюлея се разлюля доста силно, защото съм на 16-ти етаж, високо, и се почувства доста силно. Живея почти на 7-ми етаж и да си признай се пооплаших и веднага се изнесах от къщи. Не посмях да ползвам асансьор и там разни други. Сляза си по стълбите и съм, зато и съм тук сега на улицата. В Хасково и Пловдив също почувстваха труса, главно по високите етажи на блокове. Някои не разбраха за него и нямаше паника. Изоставам под нещо стабилно, маса или нещо друго. Крия се и ако даде Господ, че оживее. Вторичните трусове не бяха усетени у нас. Властите в Тунис ще разследват така наречената организация Махди, поела отговорност за нападението с три жертви в базиликата Нотр-Дам в Ница. В града ще бъдат изпратени допълнително 120 полицаи, а френските посланици зад граница са инструктирани да повишат сигурността на мисиите си. Френското външно министерство призва гражданите зад граница към бдителност с предупреждение, заплахата е навсякъде. Прострелянният в Ница като извършител 21-годишен тунизиец Брахим Аусауи е бил арестуван през 2016 за проява на насилие с нож, съобщи правосъдието в Тунис. Според френските власти той е влязъл в Европа по море през италианския остров Лампедуза на 20 септември. В деня на нападението е пристигнал в Ница с влак, единствено с документи от италианския Червен кръст. На гарата е променил облеклото си, обърнал е връхната си дреха и е сменил обувките си. След като напуска гарата, изминава около 400 метра до базиликата Нотр-Дам. Влиза вътре в 8.29 сутринта и остава по-малко от половин час. През това време е нападнал трите жертви. След нападението в тунизиеца са открити Коран, два телефона и 30 см нож. Край раницата му имало още два неизползвани ножа. По случая е задържан и 47-годишен мъж. Аусауи е пристигнал във Франция, за да си намери работа, твърди неговото семейство в град Сфакс, Тунис. След училище започнал да поправя мотоциклети, но искал да отвори бензиностанция, разказва майката. Молеше се от 2 години и половина, ходеше на работа и се връщаше от дома. Не излизаше, не се срещаше с хора. Носеше си кафе от работата и го пиеше вкъщи. Каза, че отива във Франция да работи, там е по-добре от Италия, където има твърде много хора. Обадени се в сряда, пристигна във Франция в 20 или 21 часа. Всички символи на френската държава и на християнството са потенциални мишени, предупреди шефът на полицията в Ница. Той отбеляза, че разследването на нападението ще разчита на системата за видеонаблюдение. Улиците на града следят 3300 камери. Хора от цяла Полша се стекоха във Варшава за деветия пореден ден на протести за правото на аборт. Това е най-масовата проява, след като Конституционният съд обяви за незаконни абортите при увреден плод и така на практика забрани прекъсването на бременността. Президентът Анджей Дуда съобщи, че ще предложи закон, който да разреши, ако се разбере, че детето ще бъде мъртво родено. Хората обаче са решени да се борят до край за либерализиране на закона за абортите. Зад протестите стоят новосъздаденото движение, стачка на жените и правозащитни организации. Те рискуват свободно преследване, съдебно преследване, заради нарушаването на ограниченията за събиране на хора, наложени в пандемията от коронавирус. А в Съединените щати рекордните 81 милиона американци вече са гласували предварително. При минимални разлики във всички така наречени колебаещи се щати, кандидатът на демократите Джо Байден и президентът републиканец Доналд Тръмп се борят за всеки глас. Репортаж на специалните ни пратеници Александър Марков и Владимир Богдански. Дни преди президентския вот битката за всеки глас продължава. Привържениците и на Доналд Тръмп и на Джо Байден са убедени в победата на кандидатите си, а онези, които се колебаят, са силно раздвоени.
Мисля, че с Доналд Тръмп ще имаме голям напредък, особено след случилото се с коронавируса. Хората се обединяват, икономиката се връща към предишното си състояние. Още 4 години Доналд Тръмп, това ще бъде ужасно. Усещането ми е само за тревога, безпокойство, особено през последните месеци на пандемията. Просто не му вярвам напълно. Все повече американци обаче просто искат това да свърши. Ще бъда много щастлив, когато всичко това свърши. И се надявам, в името на страната ни и заради внуците си, да си върнем поне малко от спокойствието и хармонията, да си върнем нормалното, да се уважаваме един друг. Без значение на националност, цвят на кожата, религия. И докато социолозите смятат формули и проценти, символичен вот организираха в зоологическата градина в руския град Красноярск. Дори и той показа колко разделени и колко изравнени са силите между кандидатите. Сибирската мечка Боян беше категорична в избора си на динята с образа на Джо Байден, докато амурският тигър Бартек незабавно се спря на тази слика на Тръмп. У нас 114-ти ден на недоволство срещу правителството и главния прокурор. Малко преди 20 часа протестиращите започнаха да се събират на площад Независимост. С аплодисментите поздравиха всички медици, които са на първа линия в борбата срещу коронавируса. Отново припомниха исканията си за незабавна оставка на кабинета и премиера Бойко Борисов и на главния прокурор Иван Гешев. Предсрочни избори, дистанционно и машинно гласуване. Малко преди 21 часа протестиращите се отправиха на шествие по булевард Цар-Освободител до Орлов мост. Около 21.30 част от тях дойдоха пред сградата на БНТ. И пак се връщаме по темата COVID. Ще бъдат ли затворени театрите? Въпросът се появи след новината, че най-голямата ни сцена, Народния театър, отлага за 2 седмици всички спектакли. Театърът е едно от най-безопасните места. Това заяви в денят започва председателят на Съюза на българските артисти Христо Мутафчиев. В театралното пространство спазват сериозно принципа на трите дета – дезинфекция, дистанция и дисциплина. На някои места инсталацията е адаптирана специално за безопасността на зрители и актьори. Ситуацията обаче е динамична и решението за затваряне на сцените ще взимат общините и по преценка на самите театри. На този етап няма хипотетика да бъде затварено. Още повече, че ние в държа да го кажа на нашите зрители, екипите на театрите показват, че театрите са едни от най-безопасните места за събиране на публика, на хора, на едно место. Края на ноември изтича министерското постановление, което коригира начина на финансиране на държавните културни институти. Парите се отпускат централизирано, а не в зависимост от прихода от билети. Водят се разговори държавната подкрепа да продължи. Водим разговори и те са насочени повече по-скоро към това да бъде продължен този акт на Министерски съвет за поне още 6 месеца от януари нататък, което означава до края на игралния сезон. Министър Боил Банов е дал положително становище за това продължение и на днешната среща с председателя на Съюза на артистите. За свободните артисти продължава програмата за подпомагане на проекти. COVID-кризата измести и раздаването на традиционните награди ИКАР вместо на 27 март, Деня на театъра. Връчването ще стане утре в Народния театър без публика. Церемонията ще бъде излъчена по БНТ 1 в 23.10. Още новини има в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посвети у нас. Следва спорт с Илия Илиев. Спокойна нощ!